Здравейте на всички! Много се радвам принципно, че днес за първи път в нашото студио на Бъдеще без ограничение ще ви срещна с една невероятна дама. Аз много знам за нея, много съм чувала за нея. Това, което всички нейни приятели казват е, че тя е боец в пълния смисъл на думата, защото каквото и да се случва в нейния живот, тя успява с много борба да го сложи на мястото му, както казваме ние, и да върви напред, да прогресира, да успява. Така че много се радвам да ви запозная с Цветанка Сопаджиева. Цвети, здрасти! Здравей, Симона. Как си днес? Ами, добре съм, аз винаги съм си добре. Както винаги съм добре. Много се радвам да го чуя. Цвети, би ли казала на всички какво е твоето заболяване, кога се сблъска с него, какво се случи при теб? Да, аз съм от 96-та година, ми е първият пристъп на множествена склероза. Бях в деветия месец бременна, сей такъв корем. Лежах в неврологията в Пловдив и бях атракцията на неврологията, защото всички студенти идваха да видят бременна в деветия месец МС. Такива ми бяха симптомите. Тогава все още не беше доказано, в последствие го доказаха. И така, тя всъщност вече кара 300-та си годишна на моята болест. В началото бях добре, имах глупостта да се излъжа да използвам химия. Една година бях на Вонекс, 5 години бях на Бетаферон. В изследванията ми нямаше нищо, освен че болестта вървеше. Нали? Иначе кръв, черен дроб, там всички изследвания бяха идеални, но болестта просто си прогресираше. И така се стигна, оказа се, че Бетаферона ми е излишен, на мен и аз така реших. Защото отидах на барокамера, оттам се почувствах много добре, но в момента, в който сложих инжекцията, на другия ден бях много зле. И тогава реших, че трябва да търся начин да махна това нещо. Махнах го, почнах диета, някакъв начин на хранене. Малко късно го почнах, така че общо взето ме инвалидизира. Тази година, февруари месец, направих някаква нещо се случи, точно какво не знам, но по принцип при МС е нормално да се стигне до стопна михура, пикочния михура. Аз по принцип имах проблеми с тазорезервоарния, нали, проблеми, така че се стигна и до там, че той просто спря. Не исках да повярвам, махнах си и катетър, но не можах да се получи нищо. Пак си сложих катетър и така. И когато излезах, може би бях един месец по болници, първо в една, после в друга. И когато излезах, бях като ни жива, ни умряла. Не можех да стоя на количката. Ставаше ми, почваше да ме боли кръста, почвах да залягам тук да се мъча. Обаче дойде тогава един мой приятел Ангел Кръстев и ми залепи една лепенка и ми каза, това е, взимаш го, когато имаш пари, тогава ще ми дадеш парите, почваш да лепиш. Викам, добре, почвам да лепа. Почнах да лепа. Хикс 39 и в началото, някъде около една седмица, ни беше комфортна историята, ни беше. Но аз продължих и след това стана ясно, говорих с Симона, тя каза, че трябва на третия месец да се включих X49 и сега в последствие включих и карнизин, айон и глутатион липия през седмицата и ги редувам. Просто по три лепенки слагам. Хикс 49, Хикс 39 и другите са сателитни. Нека да те върна малко назад. Ти ми беше казала принципно от коя година вече не си можела категорично да ставаш от количката.
И си спомням на един от предишните зумове, ти ми беше разказала, че в началото не си можела дори да си залепваш лепенката. И това е първото, което си видяла. Да, да се отлепвам не можех. И виках една кумшийка тук да ми помага. И тя ми отлепваше, но сега вече си я отлепвам на врата сама. Супер. Така че, но това нещо е постепенно. Но аз още първия месец, когато започнах X39, може би към края на месеца, някакси, тази жена, която идва да ми помага, бе вика май, че си вика по-подвижна. Бе викам, аз така се усещам, а чакам някой друг да ми го каже. Защото аз не мога нали, да кажа така е. Тъй като сега нали, нещата, които се променят с милиметри. Става Разбира се. въпрос за 30 годишен МС. Аз съм далеч от мисълта, че с две лепенки за 5-6 месеца или за една година нещата просто ще почнат да лета. Но се получават. Например, почна да си движа долу стъпалата малко повече в глезен. Опитвам се. Започнах даже да се опитвам да си стискам пръстите долу на краката. Нали, това не можех. Тук най-интересното е, че аз това нещо го установих преди една-две седмици. Аз на дясното бедро имаше една лента от коляното до бедрото отстрани, която е изтръпна, студена и болезнена. Тая лента вече я няма. Почти я няма. Вау. Нали, напипваме, но не е това, което беше. Нали, не е такава. Нима буди вечер с болка, защото аз съм си щипала отстрани така мястото, за да може да ми отпусне и да не ме боли. А, нали, това нещо вечер през деня съм го правила, но сега не съм го забелязала и скоро го бърнах и викам, тук го няма. Нали, горе почти е изчезнало. Долу, може би, към коляното, някъде около 10 на сантиметри се напипвам. Но това означава, че явно има нещо, което се случва. Да, И, прогресира в добра посока, след като да, си и изчистила това други, и нещо. други неща имаше. Например, болеше ме коляното. Много ме заболя едното коляно. Аз това коляно съм го нараняла при едно падане и тогава боляма. Аз обаче, понеже имам разни неща на Вълко Чубанов, една такава пръчица, вълшебна пръчица, и с нея се оправих. И то сравнително за, може би, за една седмица нямаше никаква болка вече нищо. А, но не съм мислила, че е такъв проблем. После се премести в глезена левия. Левия глезен ми е чупен. Аз съм си чупила кръка и е чупен. Болки, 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 болки. Минаха болките, мина едното, мина другото, паса появи коляното, паса появи глезен. Сега нищо в момента не ме боли, но имаше моменти, в които черния дроб си усещах. Нали, усещах Това са болка те някаква. наречените лечебни кризи, които се проявяват, когато Точно, човек да. ползва с правилен Да. протокол пластирите, и когато те работят по правилния начин. И явно си работят по тяхен си начин. И аз ида и чакам и липа. И смятам, че нещата ще се поправят. А ти Даже ми беше казала, бях, че правиш, извинявай, че те прекъснах, беше ми казала, че правиш опит да се изправяш. аз даже бях успяла веднъж да се изправя от легнало положение на седнало. Но не се е повторило. Сега почнах да успявам, но дигам леглото, понеже аз съм с медицинско легло и почнах да дигам леглото, но в началото не можех. Сега вече виждам, че мога. Мъча, трудно, но става. Но става и знам, че ще стане. И така, че светлина в тунела голяма. Това е много хубаво. Се грей, така че Принципно, лепим. да, принципно. А ти от колко време си с пластирите? Кога Ами започна? аз започнах март месец. Март Някъде месец. около 5 марта.
беше, дойде Ангел Кръстев и ми го залепи. Дори не ми обясни какво е. Вика, ще ти прата тази, вика ми хубаво. И ми го залепи и ме остави да чета и така. Ангел е изключително И аз след грамотен това човек, той се вече, занимава с тези неща и да, затова аз вече с Галина Койнова и вече, да, а, редовно се взимат и да те попитам нещо, да кажем на хората, ти ми беше казала, че от 10 години вече си твърдо на инвалидна количка и преди това не си можела да се изправяш, което говори, че наистина тази подвижност, нали, за месеците, за които ползваш, наистина ами, ще започва да се възстановява. появява се, защото самата ми и дъщеря ми, вика ти те пастири, за какво ги лепиш? Вика, така ги лепа и се пробвам аз да. Нали, аз мога вече да си сваля краката от леглото сама. Нали, както съм легнала, мога да се извия и да си сваля краката сама. Което това нещо не можеше без Нещо е слаб явно така интернета при тебе и се губи от време на време аз интернета. имам едни специални каиши. Аз си ги измислих. Каишите не можех това нещо да мава винаги. Просто вече е винаги. В началото беше... Но сега вече е винаги, когато ме видя, че спри, вика, ти май наистина си по-подвижна. Викам ми, да, наистина, майче е така. Така че Така че ще лепим, ще видим. резултата при теб е Нещата са по-добър. по-сложни. Да, да. Никой не очаква. Аз много пъти съм казвала, че самите пластири не са магическа пръчка. А, Да, нали, това е процес, регенеративна медицина. аз Да. Моя отзад. Моя отзад. Да. И винаги съм казвала, не, че мой трябва хикс време. 39, Това е това е глутатиона, нали? глутатиона. Глутатиона е, да. Да, това е глутатиона. С хикс 39 отзад на пъпа е, това е глутатиона. Да. Винаги съм Да. казвала, нали, че... И Да. така че и бих казала, че общо взето мога да кажа, че тема много ме стабилизира хикс 39 специално, доста ме стабилизира след болницата. Аз бях отпусната, отчаяна, щях да мра, нали? И си викам, бе, за кого ме държиш тук, бе, Господи? И така, му викам, сега до кога? До тогава, нали? То не може да кажеш, айди. Точно така. И Ето, виждаш ли за какво? За да дойде Ангел Кръстев и да ти донесе пластира. То е ясно това нещо. Така или иначе всички, с които искам да продължим тези малки така, записи, за да покажем на хората резултатите, нали, които всеки един от нас има, всичките го съобщават това нещо. Аз се бях отчаяла, аз вече нямах никаква надежда, аз така, аз иначе. И сега в момента са усмихнати и виждат, че има и то абе, ясна заявка и, за бъдеще. и, и, и искам да кажа, че той имам чувство, че и на психика влияе. Нали, Категорично да. някак си по-спокоен, по-витален. Да, може да гори ти си седиш и някак си по-такова. По-друго е. Абсолютно. Аз си спомнях Абсолютно кой при комбинацията. хора. Комбинацията между пластирите оказва много добро влияние върху сърдечно-съдовата и нервна система на човека, върху менталното спокойствие. Всички го съобщават това нещо, че се чувстват Да, по-спокойни. А, има. има хора, които са с такива психологически заболявания, вече нямат черни мисли и така нататък, защото аз пряко работя с тях и Да, виждам, да, невероятни резултати. Какво би казала на хората, които така седят и се чудят, дали да започна или да не започна? нека да опитат. Нищо не им коства, просто да опитат. И ако наистина те самите видят, че има нещо, да продължат, защото аз продължих поради тая причина.
Поради причината, че усещам. Сега нима е боляло коляното, изведнъж почва да му боли, бе, що почва да му боли? Значи нещо чувърка вътре прави. Работи. Значи има нещо там. Има някакви причини, поради които го прави. Това са Става. тъй наречените лечебни кризи, които се проявяват и те наистина са Да, дар, защото човека разбира, нали, че къде е ами, имал да. проблем, къде работи. Аз много от нещата, които са ми казвали и са ми таковали, не съм ги започвала точно поради лечебната криза. Обаче, тогава ходих, нали, с проходилка и така нататък. Но откакто съм на инвалидна количка, съм малко по-смела за тези неща, защото в крайна сметка, каква ще е тая лечебна криза? Ша я излижа, ша я изтрая болката, ша мини и може па да се оправи нещо. Дали това Ами, беше логиката в ако началото? нещо не И върви вика, към каква оправяне, ще е няма лечебната лечебна криза? криза. Ако нещо не Това върви ще е към да е. оправяне, няма лечебна криза. Това е ясно. Да. Искам да кажа, че тя лечебната криза е даже постоянна, бих казала. Защото то появява се едно Точно. изчезни, появява се друго изчезни, появява се трето изчезни. Обаче пък ти самият си по-рано са ми идвали черни мисли, когато стана въпрос за това. Действително, аз имам една фраза, която е от Луис Хей, а, нали, от Изликувай живота си книгата. Тя е точно за МС. И много често по-рано съм я ползвала, защото усещам, че почвам да потъвам. И сега вече изобщо почти не почти, аз изобщо не съм я ползвала. Сещам се от време на време и си я повтарям да ни я забравя, обаче нямам такива черни мисли, наистина. Което е Така че изключително явно. ценно. Да, да. Да, Без медикаменти, защото. нали така? Само с пластирите. Без Да. медикаменти, само с пластирите. Не, аз медикаменти не вземам. Вземам магнези, вземам витамин D3 и такова, и К2. Нали, и B12 и B12. Между другото и на лице изглеждаш много по-добре. Ма наистина много Да, по-добре изглеждаш. Един такъв да, по-свеж но аз вид имаш, да, а отчаяна. което е, аз даже не очаквах да видя такова. Нали, чак до такава степен не очаквах да видя. Наистина изглеждаш зашеметяващо вече. Нали, пак казвам, Добре. ако съдим по клиничната практика, би трябвало между периода година, година и половина да има вече доста така сериозен напредък, сериозен прогрес, нали, който вече да ти даде Чакам. възможност, нали, и малко по-подвижна да станеш. А ти към момента продължаваш ли да имаш лечебни кризи или не? В момента не. Не. Отскоро не съм имала. Супер. Това е много добре. Но очаквам. Защото аз не съм направила един месец тази тройка, която е слагам за детоксикацията. И ако тя почне наистина да детоксикира тялото, 100% нещо ще се появи. Нали, М, няма начин да не. И ясно е при самата детоксикация, но то ще е по-скоро черен дроб. Мушнал, жлъчката малко се обадила, стомаха, а на другите места не се проявява детокс програмата. Каквото е такова, ще го изтърпя. Да. Аз го решила и ще го изтърпя. Така че съветвам хората Най-важното малко. е това, което разказваме на хората, защото това е някаква светлина в тунела за всички тези хора, които са с такова заболяване, за да Малко знаят, че смело, не е да. необходимо да мислят лоши неща, да имат черни мисли и че има какво да се направи. Има, и то е тук при нас. Има. И малко по-смело да Да, решават тези неща. същото и с хора, които са Лечебните с... кризи са поносими. Ако единия ден ти е много зле, на другия ден изобщо нищо ти няма. Така че няма нещо, кой знае, и то не е толкова много зле вече, че да кажеш, много. Няма такова нещо. Става ти малко некомфортно, малко дискомфорт имаш, но се оправи. Така че и за 2-3 дена оправи се.
Да, то това е много важно да се знае. Ами, Да, не са добре, Цветенка, страшни. аз искам да те попитам нещо друго. Ти знаеш, че компанията е дала възможност принципно, нали, така, да поработим като бранд партньори. Ти вече си напред, имаш доста голям обем от материали. Ангел Кръстев лично аз съм го обучавала с Галя, така че това са едни изключително грамотни хора, които си заслужава човек да потърси, когато иска да работи, нали, с пластирите и да ги ползва. А, Това, което мене ме интересува е, ти би ли се хванала да работиш с мен, аз да бъда твой ментор, аз така или иначе съм, но да ти помогна малко повече да научиш нещата и да поканим хора, които с твоето заболяване да дойдат, да ти станат партньори, да можеш ти да ги насърчаваш, да можеш да разговаряш с тях, когато им е трудно, когато имат лечебна криза. Симона, пробвах аз на една от две души да ги разправям тези неща, но те доста са скептични, защото не са видели полза от лекарствата, а лекарите са им го предписвали и сега скептицизма вече е в тях. Нали, то става въпрос за дълго време, нали, не е за ден-два, за Така 10 е на 15 разбираемо и години. ние не можем да се сърдим за това нещо, защото ти много Така добре че знаеш, те че са, да, конвенционалната медицина казва МС е нелечим, той прогресира, вие се влушавате непрекъснато и накрая ще умрете. Това е което чуват хората. До сега никой не е да, давал такава альтернатива, нали? И е нормално все още хората да са скептично настроени. Но аз знам, че така както има скептично, така има хора, които незабавно биха започнали, за да могат да търсят своето. Аз, знаеш, и ще дам един пример на моя приятелка, какво казах. Тя ми е една от най-добрите приятелки. Когато и заговорих за пластирите, и тя каза, окей, бе, слънце, дай да видим, каза, при тебе какво ще стане за една година. И аз казах, ще се запише, нали, ще почна да ползвам. И аз се обърнах и казах, виж, аз след една година ще съм в абсолютно здраве. Нали, аз нямам множествена склероза или нещо такова, което да възпрепятства това нещо и при мен нещата ще станат много лесно, както и вече имам доказателство от Чирковската болница, нали, с преглед на сърцето. Аз от 2005 съм с пейсмейкър. Това, което ми каза доктор е, че никога не е виждал такова сърце при мен. И казва, сега на този момент, ако имам право, ще ти сваля пейсмейкър. Мисля, че по-голямо доказателство от това не ми е необходимо, нали, и на околните. Но имах предвид нещо друго, че, нали, когато човек изпадне в такава ситуация, нормално е да е скептичен. И е важно принципно, нали, да помогнем на хората, да им дадем кораж, да поговорим с тях, за да знаят, че има път нали, има път, че има възможност, че има начин и да не чакат по този повод на моята приятелка само да продължа. Казах това. Казах, виж, аз след една година ще съм в абсолютно здраве. Но ти дали ще имаш една година да стигнеш моето? да Защото може да. да, човек не знае какво се развива в него. Виждаш, лошите болести се подмладиха много. Не са добре нещата. Често, като се поглежда, нали, в посока заболявания в България и в света, не са добре нещата. И ще трябва да се върнем към естественото, към регенеративната медицина, за да успеем. Аз отдавна съм минала. Аз си лекувах детето само с сибирско здраве. И бях стигнала до там, че майка ми я водеше при лекарката и тя й даваше болнични и викаше, ето ти болнични, и майка ти знае какво да прави. Значи си имала умна лекарка, браво! Браво! И да, ма не, аз се обаждам. Тя знае за какво става въпрос. Нали, температура, изведнъж сваля температурата. Москва, свали ми става. Що ме свали ми хубаво. Ми, да, кашица, така, онова, така. Ами добре, хубаво. Значи ти се оправиш, викам, оправям се. И тя разбра жената, че
Аз няма да взема да пия бронхо стоп сироп, да го дам на детето, нито пък съм и давала капки за нос. Макар че моята майка ми каза, как ни те е срам да мъчиш детето така. Моето дете от малко, от 5 годишно, е с тампони с ракия и сол в носа, когато има хрема. И сега много често ми вика, имаш ли домашна ракия да ми дадеш, че ми свърши, че да имам за тампони. Моята баба пък вадеше от... Значи аз вече съм снабдител за на Да, ракия да, даже. разбрах. Та в тази посока казвам, аз ще кача твоя линк, ще кача и телефоните под това видео, Да, за да да. може който иска да ти се обади, който има нужда от кораж. Надявам се, нали, връщам се към всички, де да не злоупотребяват, защото нали, се сещаш, че има и такъв момент, но мисля, че всички хора, които имат нужда от помощ, трябва да им помогнем. Абе, ще им помогнем. Аз нямам друга работа. Аз цял ден седа и си почивам. Да, Или лежа и си почивам. Нали да, едно да. от двете правя? Така че Добре, може да Цветенце, говоря с аз всеки, много ти който иска. благодаря. Много ти благодаря за записа и така нататък. И от тук нататък се надявам, че ще продължим. И аз Напред ще оглеждаме и протоколите всеки месец и нагоре. ще наблюдаваме прогреса. Благодаря ти. Чао, хубав ден!